Приключва ли тук в боя? Вълчинов към Фахри. Да! Фахри слага точка на спора. Самуил Вълчинов и Фахри, които са еднолично победи на сила. Ще успее ли Монтана да организира добър мач за... Правата срещу Симеон Николов. Отлични действия в защита на Агонцев и отиграване за Фахри. Перфектен Самуил Вълчинов. И блокаут на Фахри. За точно Индонезия. Монтана изравнява 31 на 29. Ще гледаме поне 4 гейма. Фахри.